Стим при панела, където също отиваме край морето, но за да си поговорим за игри на волята. Слушай, интересно е, снощи отново пореден интересен епизод, Криси. Много да. Интересно, Гала. Тя днес ни разказа в нейната рубрика как се поддържа форма с пилатес. Аз не знам участниците в този формат дали по този начин поддържат форма. Изглад, Криси, изглад. Да. Изглад има там много, да. Така или иначе демонстрират добри физически качества, умения, но снощи се случи нещо много интересно, поне на мен ми се стори много интересно, тъй като знаят зрителите, че едното от племената на прабългарите вече не съществува и членовете му са разпръснати в другите племена. Юка прабългарите ги претопиха. Да, претопиха ги. И Адаша на Юлиан. Благодаря, е главно шефовице. А не директно Юлиан. Точно така. Адаш е в едно от племената, доста интересно, любопитно, даже за мен прелюбопитно племе на траките. Но, какво ми направи на мен впечатление? Той безспорно е добре физически подготвен, снощи спечели капитанска битка. Имаше възможност да избира каква, каква да бъде наградата, дали да има някакъв купон за цялото племе или имунитет. Той избра имунитета, напълно егоистично, след което отиде при племето, заблуди цялото племе, излъга. Не, излъга, излъга. Излъга, да, излъга, че има такава вече привилегия. Не, той не е казал за имунитета нищо. За имунитета, именно. Да. За имунитета не е нищо. Да. Каза, че наградата е вливането. Да, на още един член в племето, тъй като вече слава... Което фактически не беше награда, а просто се полагаше. Просто се полагаше. Но това, което сега те и колегите ще кажат, но аз съм изумена от друг факт. Този Юлиан е учител. Той е преподавател в елитно училище. Непрекъснато го повтаря. И аз съм изумена, че такъв човек учи децата, какво ги учи? Да са егоисти. Да лъжат. Да лъжат. Открито. Да търсят ситуации, в които да извлекат лична изгода. Често казано, аз наистина съм много шокирана от това поведение. Криси, не, че няма такива хора, но той е учител. Това като наистина някаква игра, в която всяка стратегия е позволена. Говорили сме си за това. Знам, че и в това има човек трябва да прецени и те показва, що за човек си стратегията, която избираш. В крайна сметка, но въпреки това може Криси, ние тук не веднъж сме си говорили, най-вече ти си казвала, че всички тези реалита са точно отражение на действителността така и на нашия живот, това с което се сблъскваме всеки ден. За съжаление, аз в образа на този Юлиан от Игри на волята виждам много мъже от в днешно време, които наистина не умеят да се изправят срещу истината в живота, срещу проблемите, обичат, предпочитат да застават с гръб към тези неща. При мъжете някакси ме по-жалко. По-приемам една жена да плете интриги и да върши някакви такива неща, но когато и мъжете започнат да правят това и да ходят като цветарки насам натам и да лъжат и да заблуждават абсолютно всички, това вече за мен е жалка картинка и не смятам, че играта може да е причина той да бъде такъв човек. За мен наистина недопустимото е. Представете си, че ние сме в конкретната ситуация и някой от нас има възможност да спечели банкет за останалите панелисти. Да. Ти ако не го направиш, ти си враг, бе. Да, ти си ставаш кръв, черва, всичко там, но банкет естествено, трябва да има. Естествено, каква ще бъде реакцията на племето, когато разберете истината? Да. Видим тогава как ще реагират или пак ще има някаква стратегия. Никога не може да има стратегия победа на всяка цена. Никога. Винаги трябва да... Победата трябва да бъде красива. Да, винаги трябва да има благородство, винаги трябва да има... Ако щеш да загубиш, по-добре да загуби красиво, отколкото спечели грозно. Но аз пак подчертавам това. Има много хора като Юлиан. Това в никакъв случай не е изключение. Може да е стратегия, може да е всичко. Но наистина това е човек, който преподава и който възпитава деца. За мен това е шокиращия факт. А те радушно и открито го приеха, нали, в племето? Те не знаят. Не, вижте, това племе то се раздира от много противоречия. Там има много отделни групички. И сега едната група, която е близначките, Наско, които са конфронтирани на другата, те също стратегически, тактически решиха да го привлекат, за да се противопоставят на досегашния лидер Александър. Който е единствения. Тоест, те сега вършат нещо, което също е плод на някаква такава стратегия, но Юли е прав, че ще бъде много интересна реакцията в мига, в който истината лъсне. А няма спор, че тя ще лъсне.
Е, понякога истината лъсва и това, който е лъснатия, си навежда главата и заминава нататък. Или до следващия път. Или пък изобщо не му пука, да. Да, да, той изглежда доста такъв, който не разбира какво се случва. Да не му пука, може би, не знам. Да. Не се впечатлява много и за него... Ето това дебелокожие пък също е много силно застъпено при нас. Много да, грозно. Така нали? Е. Така е наистина. Но ето пак, аз пак казвам това, което и Евчето каза. Наистина да гледаме тази игра, освен като забавна, като състезание между отделни племена. Някакси се замисляме и за поведението ни, за характера ни, за реакциите Абсолютно. Ни. Той даде тази заявка още в началото на играта, когато се държеше лошо с всички момичета от отбора, защото един мъж, който се държи лошо с жена и се опитва постоянно да я мачка и да злоупотребява с нея, не знам. Е, той после имаше страсти. Е, добре, той после обърна лопатата, но то вече... Не е по-лошо, когато една жена се държи с един мъж по този начин, така че е глупо да капитализираме, да казваме мъж, жена... Е... Окей, по принцип мъже е силния пол, да, и конкретно е хубаво да е по-нежен с жената. Така,